под строй с униформи в президентството. Малки гвардейци бяха приветствани от държавния глава. Като част от отрядите в своите училища, деца и младежи усетиха, макар и за кратко, какво е да служиш на България. Нашите гвардейци са един от символите на българската държавност, носители на нашите традиции, еталон за родолюбие и доблест. Скъпи млади приятели, не забравяйте, че сте избрали пътя на храбрите. Своя имен ден в гвардейска униформа и на червения килим посрещна и Георги. Много обичам патриотичната дейност и искам да направя нещо за моята родина. И сметнах, че това е много хубаво решение, което... Какво се изисква да бъдеш гвардеец? Ами всъщност се изисква най-вече дисциплина и желание. А желание със сигурност не липсваше дори и на най-малките, които вече знаят какво се иска, за да бъдеш гвардеец. Да маршируваме като един и да не се лигавим. Като празнеш голям, какъв искаш да станеш? Военен. Защо? Защото баща ми е. В обувките на президент и вице-президент, макар и за ден, влязоха Тереза и Дориан. Това означава една голяма възможност за мен да се докосна до професионализма, до опита на толкова важна личност. Това, което ми направи най-много впечатление е, че въпреки работа, която има тя, въпреки работа, която имат и президента отделно, те работят заедно. Каза, че харесва силните хора и лидерите. В това отношение много си приличаме. А освен в президентството и пред него, граждани успяха да се срещнат с държавния глава. Не всеки ден може да не се отдаде възможността да влезем в сградата на президентството и просто проявихме интерес. Това е важно събитие, което не искахме да пропускаме. За това дойдохме. Деня предразполага към това от съвсем малко да създам самосъзнанието на това, че е българка. Посетителите на Дондуков 2 имаха възможност да видят гербовата и огледалната зала, библиотеката и кабинетите на президента и вице-президента.